Здравейте! Днес искам да си поговорим за една изключително важна тема, а именно самотата и токсичността в социалните мрежи. Замислили ли сте се защо именно в тези социални мрежи има толкова много омраза, злоба, ненавист и хейт? Много малко хора в тези социални среди ще си признаят всъщност, че слагат една маска на самота и комплекси. Те не се чувстват достатъчно жизнени да направят нещо свое с тези собствени две ръце. И няма какво друго да направят, освен да хейтят. Анонимността и дистанцията им изграждат едно фалшиво самочувствие, а именно, че могат да прекрачват всякакви граници, да обиждат хората и да злоупотребяват с търпението на всеки един индивид, който съществува в тези социални мрежи. Защо всъщност творците биват мразени? Творците ги приемам точно като занаятчии. Те сътворяват и създават различно съдържание с ръцете, с ума си. Много хора отново ще почнат да се подиграват. Защо? Подигравката показва бедността на ума. Творческите типове, които всъщност сътворяват нещо, влагат време, труд, усилия, за да покажат нещата през своята гледна точка, през своята призма, биват мразени, хулени и обиждани. Защо? Защото те показват живота си през своята призма. Точно както един занаятчия сътворява нещо с ръцете си от нищото. За самотния изкучаещ човек, който всъщност не създава нищо свое, е много по-лесно да хвърли кал и негативизъм, отколкото да положи някакво усилие, за да впечатли някой със собствения си труд. Да си кажа честно, това е изключително масов проблем. Всеки човек, който всъщност се показва открито и създава някакво съдържание, винаги понася някаква доза огромна хейт. И освен хейт, доза измислици. Средата там е толкова фалшива и изкуствена, че хората губят реална представа за живота си. Нека поговорим и за едно всъщност много актуално приложение и твърде популярно, но лошото е, че е популярно с интриги, фалшиви схеми и изключително много хейт. Това е приложението TikTok. Замисляли ли сте се защо в тези платформи, специално в TikTok, хората бълват изключително много омраза, хейт, злоба, правят схеми, създават интриги? Тези хора всъщност са твърде самотни и комплексирани. Явно в реалния живот са твърде ограничени и нямат достатъчно реални приятели. Създават такива в една виртуална атмосфера, която просто дърпа с шалтера и всичко приключва. Някои хора от тези самотните и комплексираните се правят на добри познати, на такива, които защитават хостовете, такива, които уважават хостовете, а в същото време въртят интриги и правят схеми зад гърба на точно този хост, който твърдят, че уважават. Но знаете ли какво се случва накрая? Тези интриги разбиват очакванията на точно тези, които бълват злобата и омразата, а не на хоста. Съм била хост. Колкото и да приказват, хост е човек, който показва някакво съдържание. Тези, които правят битки, това е тяхното съдържание. Това, че имат повече последователи, това се дължи на годините прекарани в този TikTok. Аз лично бях 2 години. Достатъчно. Когато човек е стъпил здраво на земята, той се чувства изключително добре. Интригантите, лицемерите и злобарите се варят в собствения си сос на злонамереност и омраза и остават неудовлетворени от собствения си живот. Силата да дръпнеш шалтера и да кажеш:
туто финито. Хора бъркат мълчанието и оттеглянето с слабост. А всъщност е точно обратното. Да се оттеглиш е висша форма на сила. Просто дърпаш шалтера и всичко приключва. Не влизам в тон с простаци. Не се обяснявам и не слизам на нивото на хора, за които единственият начин е омразата, която бълват, е да се чувстват забелязани. И така, много е лесно да бъдеш хейтър. Изисква се нула интелигентност и никакво усилие. Трудното е да се извисиш над това и просто да не бъдеш такъв. Всички тези хорица и тези, които ги подкрепят, време е да пораснете духовно. Научете се да виждате нещата в дълбочина, а не през призмата на евтината злоба. Аз създавам това, което обичам и оставам на земя, която е зряла. Основа, която не се руши. Всички хейтъри пожелавам някой ден да намерите мир със самите себе си. Всички останали, ако създавате нещо и ви носи удовлетворение, продължавайте. Дръпнете с шалтера на токсичните хора и право напред. Щастлива съм, че се дистанцирах от такава токсична среда. Избирайте си приложения и социални мрежи, в които комуникацията е изключително зряла или най-добре да липсва. Фейковете винаги ще гледат отстрани, скрити, зад собствените си илюзии. Ако всъщност обичате да творите, правете го. Бъдете щастливи от това. Има различни видове хобита. Не е нужно да забравяш себе си заради комплексите на някой друг. Не е хубаво, когато хората биват заклещени в собствената си самота и комплекси.